Дойде Самби! Самби тръгва напред, щом чуе звука на свирката. Като го галиш, той кима с глава и маха с опашка. Разходи го добре, а после му дай кокълчето. Той няма да позволи да му го отнемеш. Самби е най-доброто куче на света. Само сега в магазини Carrefour за невероятните 34 лева и 99 стотинки.